Само искам да ви обясня, ако това е вярно, примерно се излъжат баща ми и брат ми да ми пратят белия бус, да ме прибере някой да ми приключва сезона, това приключва сега. Не може за никакви основания някой да казва той не е добре. И да, той не е добре, прибираш го и му слагаш памперс на човека и спираш да се шибаш кучките си и това на 39 години Ахил. Много е добре, човека не е извършил никакви престъпления, просто някой път има лошо настроение. Това, че говори, че ще извърши това е онова, това е екшен кино, актьорите също заплашват. За сега нищо не е извършено, нали така? Нека да това се разбере, когато се излучи филма. Така, мокни обращението ми прекъсваш, мокнима! Ей, Костин, бро, няма да се обаждаш, когато си в Бургас. Точка. Тъй. И искам да кажа на белия бус и на полицаите, които вземат поръчката, евентуално. Вършите нещо незаконно, човека има документи, реабилитирани, не, надрусан, пие кафенци, чувства се идея яйца. Това е. Така, понякога има меч, понякога има брадва. Така, но той никога не ги вади на публични места, вече са научил уроците на Витушка да не се мята с мъчети педераза и да няма проблеми. Не притеснява персонала, дори не гърби. Той си плаща като поп, разбираш ли? Не може примерно човека се разкешва да е откраднал примерно 100 кила бяло от мароканците и примерно ти да ме върнеш, да не ми вземеш кеша крадения. Разбери го, нека ги изкарча в държавата си. Не спирай киното, пътя е камино. Гледай Куентин Тарантино и така нататък. От тук нататък искам само да ти кажа, че I'm feeling myself, life is good, you know what I mean? Това е. Обаче ако дойде бус, иска да прекрати това европейско кино, не отговарям, казвам ти. Няма да се предам по никакъв повод. Ще летят патрулки, ще се обръщат през таван. ММА с полицията болима целия хуй фъншуй. Не се занимайте с мен, моля ви се. Много съм читав, абоната е много колегиален и тако, но е малко андърграунд пишлемето. Не дей ми спира киното, не ме отнема от кучката ми да ми спираш минетите, бе, педерас. Разбираш ли ме, защото трябва някой да ми духа психото. Няма да стане това. Когато само направя престъпление, тогава да, вържете ма. Ако взема да обявявам джихад, примерно на Таки или на някой друг и на големия андърграунд, тогава елате ма приберете, защото ще ме приберат мен на Витоша, ще ми изгорят кокалите Петрохан. Но иначе, ако настръгвам на шматки, на тоси на оня, оставете ма да ги прибия, гледай киното и се чувствай генгста. Това е. Слушай сега музиката и аз съм Кинг Вон, ти си Дуди Лоу. Оставете ма на мира, просто моля ви се.